Здравейте! Днес се потапяме в света на най-големите приключенци в зодиака – стрелците. Готови ли сте да разберете какво ги прави толкова уникални? Стрелецът е деветият знак от зодиака, управляван от Юпитер, планетата на късмета и разширението, което обяснява техния стремеж към растеж. Първата и може би най-силна черта на стрелеца е неговият непоклатим оптимизъм. Те винаги виждат чашата наполовина пълна, дори в трудни моменти. Приключенският им дух е легендарен. Стрелецът не може да стои на едно място. Той търси истината, нови знания и нови хоризонти. Честността е тяхно второ име. Ако искате да чуете истината, без значение колко е сурова, попитайте стрелец. Те не обичат игричките. Те са философски настроени и обичат да учат през целия си живот. Техният ум е винаги отворен за нови идеи и концепции. Стрелците са изключително щедри. Те биха дали всичко на приятел в беда, без да се замислят за себе си. Тяхната доброта е безгранична. Свободата е техният кислород. Те ценят независимостта си повече от всичко и трудно понасят всякакъв вид ограничения или рутина. Тяхната енергия е заразителна. Когато стрелец се запали по дадена идея, той може да мотивира цял екип само с думите си. Те имат страхотно чувство за хумор. Често са душата на компанията и знаят как да разведрят всяка напрегната ситуация. Но както всяка монета, и стрелецът има своята обратна страна. Нека погледнем честно и към техните предизвикателства. Тяхната брутална честност понякога граничи с нетактичност. Могат да кажат нещо много болезнено, без изобщо да го осъзнават. Търпението не е сред силните им страни. Те искат нещата да се случват веднага и стават неспокойни при най-малкото забавяне. Понякога са твърде самоуверени. Това може да ги накара да подценят реалните трудности и да поемат излишни и опасни рискове. Поради многото си интереси, те лесно се разсейват, могат да започнат десетки проекти едновременно и да не завършат нито един. В определени моменти могат да изглеждат егоцентрични, вярвайки, че техният път и тяхното мнение са единствено правилните. Тяхната нужда от свобода може да се превърне в безсмислено бунтарство срещу всякакви правила, авторитети и обществени норми. Понякога се задоволяват с повърхностни факти, вместо да вникнат в същината на детайлите, което може да доведе до грешки. Когато се чувстват притиснати, могат да станат агресивни и остри в думите си, напълно игнорирайки чувствата на отсрещната страна. Тяхното непостоянство често обърква околните. Днес са тук, изпълнени с една идея, а утре са на другия край на света с нова. В кариерата стрелците се справят най-добре в роли, които изискват визия, пътуване или преподаване. Те са родени лидери и визионери. В любовта те търсят партньор, който е техен най-добър приятел и съучастник в приключенията. Лоялността за тях е свободен избор. Много вдъхновяващи личности са стрелци, от Брад Пит до Уолт Дисни. Тяхната креативност променя света всеки ден. Ако научат как да овладяват нетърпението си и да се фокусират, стрелците са практически непобедими във всяко начинание. Стрелците са огнен знак, който носи светлина и движение. Те са учителите и вечните ученици на зодиака. Благодаря, че бяхме заедно. А вие познавате ли стрелци? Или вие самите сте един от тях? Споделете в коментарите кои черти ви описват най-точно. До нови срещи!